Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали и днес ще готвим едно много-много вкусно ястие, което се приготвя от смляно месо. Аз използвам свинско, но може да се използва и билешко, и телешко. Но преди да минем към рецептата, както винаги искам да ви напомня, абонирайте се за канала ми, ако още не сте го направили. Оставяйте по един лайк, пишете коментари. Всичко това е голяма помощ за моя канал, а за се е безплатно и предполагам не е трудно. И сега погледнете каква вкуснотия ви показвам. Невероятно вкусно е това ястие. И докато гледате това апетитно нещо, аз ще ви кажа какви продукти ще ни трябват за да го приготвим. И така, както вече ви казах, трябва ни мляно месо. 500 грама, днес използвам свинско, но може да ползвате и пилешко и телешко. И за това количество месо трябва ми една малка връзка магданоз наситнена, 2-3 скелитки чесън, една чайна лъжица къри, една чайна лъжица сладък червен пипер, една чайна лъжица черен пипер и половин чайна лъжица сол или сол на вкус. Слагам в чопара смляното вече веднъж месо, то ми е смляно доста на едро, затова слагам го в чопара заедно с нарязания магданоз и чесъна и всичко смилам още веднъж, за да получа хубава еднородна кайма и към каймата прибавям всичките подправки. Смесвам добре подправките с каймата и разделям цялата кайма на 6 еднакви топки. Те са по около 90 и нещо грама при мене. Аз ги тегля, за да са еднакви. И за сега оставям каймата на страна и ще почнем да готвим плънката. Плънката използвам около 500 грама картофи и един средно голям морков около 150 грама. И още преди да забъркам каймата, сложила съм картофите и морковите да се сваряват и освен тях използвам за плънката. Една-две глави лук, може да се използва и малко пресен лук, И за та же, использую сладкий сладок червен пипер 1 чайная ложица, половин чайная ложица черен пипер, половин чайная ложица сол или сол на вкус. И слагаем на кутло на тиган, в который съм сложила около 20-25 грамма крови масла и малку олею. След, като загреем из нената, добавим наситнение лук и започвам леку, да го запръжвам. Междувременно картофите и моркови вече са готови сварени и трябва да ги размачкаме, за да привърнем в пюре. След това към така приготвеното зеленчуково пюре аз прибавям за леко лук. Той може да не се пържи дълго време, защото след това още ще има топлинна обработка. Добавям също така и подправките и разбърквам вече окончателно плънката. Ето така трябва да изглежда плънката ви. И сега вече можем да започнем да сглобявам нашето ястие. Вземам първата топка месо и разстилам каймата ето по този начин, за да стане един тънък пласт, дебелина около може би половин сантиметър или малко повече. След това в малка подходяща купичка слагам заедно с прозрачното фолио месото, добавям от плънката и загръщам нагоре месото, така че изцяло да покрие плънката и да се превърне в едно ето такова кръгло пълнено кюфте. Още веднъж показвам. Хубаво, ето така, оформяме нашите кюфтенца. Отвътре остава плънката и нареждам в подходящата тавичка, която предварително съм намазала с олио. Общо са 6 броя. Сега подготвям сос, в който ще се пекат нашите кюфтенца трябваме за соса 200 мл. вряла вода, 3-4 супени лъжици зехтин и половин чайна лъжичка сол. С този горещ сос заливам кюфтенцата, фурната ми вече е загряла до 180 градуса и ги слагам във фурната за 35-40 минути да си пекат кюфтенцата. Междувременно вземам 100 грама моцарела или някакъв друг кашкавал подходящ, настъргваме и след 40 минути изкарвам горещите кюфтенца и отгоре поръсвам с настърганата моцарела. Отново връщам подготвените така кюфтета в фурната за още 10 на минутки и след 10 минути вече изкарваме готовото ястие. Съжалявам, че не може да усетите какъв аромат се разнася в моята кухня. Невероятно вкусно ястие се получава и се образува един много вкусен сос. От моцарелата, от всичките добавки, които са в самите кюфтенца и които се смесват с соса по време на печенето. В резултат на всичко това имаме страхотна симфония на вкусовите. Това ястие дори не изисква гарнитура, иска едно хубаво питие, салатка и приятна компания. Това е рецептата ми днес за вас, приятели, и ако тя ви е харесала, знаете както винаги, долу в описанието под това видео ще оставя специално за вас всички необходими продукти с точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. Беше ми много приятно, че отново бяхме заедно и до нови вкусни срещи!